Обяви за работа. Я да видим. Карамист в строителни. Белач на чушки. Мияч на картофи. Менеджер в строителна фирма. Това е точно за мен. Телефонната. 654321. Добър ден! Фирма Строител ООД на телефона. Ало, здравейте, фирма там Строител ООД. Вижте какво, аз сега тук чета в един вестник и имате обява за търсене на менеджер на фирма там. Да, точно така. Да. Ами, мога ли да разбера как мога аз да кандидатствам при вас? Трябва да видя кога има свободни часове и ще ви кажа. Момент, само да погледна. Да, погледнете там, че просто... Търся си пък... Утре 9:30. Утре 9:30. Да, бъдете точен. Да. Разбира се. А знам вашите имена? Да. Иван Петров. Петров Иван, да. Утре в 9:30. Там адреса, който е посочен тук във вестника, нали? Да, точно. Улица Покиче, номер 83. Да, добре. Приятен ден. Приятен ден, всичко добро. Чао. Аз мисля, че това е точно за мен. Сега колко е часа? Ще се оправим аз. Айде, чао, Сашки. Да. Това ще остане. Добре, това за утре. Да, аз ще лягам да спя вече. Мамец!
Срещата беше за 9:30. Така. Просто ме нападаха няколко мявки. Господине, не ви разбирам. Казвам, че ме нападаха няколко мявки по пъти. И просто се влезе, който съвсем не се това да изтригат. Да, 9:30 мина отдавна. Вие закъсняхте. И се извинявам се просто. Имаше много голямо здръкно за погледна си. Вижте, няма как да стане. Няма как да стане. Погледнете как изглеждате. Просто ви да ви... Можете нещо по-нормално да облечете. Малко съм се изцъпала. Способна да правя няколко мявки. Вие сте съвсем различен човек. Човекът, който говори, не говореше така. Той тук е дипломата от 12 клас. Не, вижте, няма да стане. Моля се, аз нямам още. Съжалявам, няма как. Няма как. Това просто ми се изпита да се споят. Господине, моля ви, няма как да стане. Иначе, много хубаво и цветя, но... Вижте, вие разбира се може да промените това, просто правете вида си и гледайте да не закъснявате. Окей? Хайде сега, моля ви, достатъчно неща са ми на главата. Ставайте! Моля ви. И внимавайте с стъклата, не си вземе. Моля ви, просто ми се... Не, няма как. Каква врата? Боже Господи, какво е станало? Какво? Вие си мислите, че аз съм направила такова нещо? Вие нормални ли сте? Не, шефе, аз... Ама шефе, вратата беше затворена, нямаше как да влезе. Не, моля ви.